Благодаря много за възможността. Тъй като говорим за хора с специални потребности, нещо, което имаме като предложение в предложението, което изложихме в ППДБ, беше всъщност и създаване на инфраструктура, която да направи достъпна градската среда до културните ни и административните ни учреждения, но такава степен достъпни, че наистина хората да бъдат изключително свободни сами да дойдат. Нещо, което възнамеряваме от ППДБ да направим експеримент, да видим доколко в момента е достъпна средата. Мислим да го направим не през зимния период, естествено пролетта, когато е нормално да се направи такъв тип подобен тест, като искаме да проверим дали може да стигнем до читалището самостоятелно с инвалидна количка и дали може да стигнем до общинска администрация, както и дали може да стигнем до театър Дом паметник, до залата вътре. Защо казвам, че това е изключително важно? Защото нещо, което прави изключително силно впечатление, казвам като човек, който се е върнал през последните 3 години, е, че такъв тип хора се срещат рядко в града. Може би нямаме толкова много хора, няма представа. Но им прави впечатление, че се срещат рядко и смятам, че трябва да насърчаваме тези хора да не си стоят вкъщи, а да участват активно в културния живот на общината. Поради тази причина сме направили предложение за изграждане на, ако има такава необходимост естествено, за изграждане на такъв тип съоръжения, площадки, които да позволяват на тези хора да имат достъпност. И другото нещо, което имаме като предложение е изграждане на мониторингови центрове, което всъщност е изключително голяма инвестиция, която ние не очакваме да стане от днес до утре. Но сме го мотивирали точно с тази цел, защото ако работим на парче, ние можем да влезем в капана, тъй като аз съм в IT сектора. Може да влезем в един много сериозен капан, в който да се абонираме за много услуги. Услуги, които общината ще има невероятно, примерно да кажем, видеонаблюдение, ще има невероятна възможност за мониторинг на възрастните ни хора, мониторинг на пожари, мониторинг на каквото се сетим. И това са така наречените SaaS услуги. Това е платена услуга, в която ти плащаш нещо на месец, получаваш една хубава услуга. В момента, в който обаче доставчика вдигне цената, ти не можеш да кажеш копче. В момента, в който доставчика реши, че излиза от пазара, ти пак не можеш да кажеш копче. И до вчера си имал нещо, утре го нямаш. Това е причината, поради която ние препоръчваме, когато се планира в бюджета изграждане на такъв тип инфраструктурни решения, те да бъдат с мисъл за дългосрочна собственост и контрол. И да не бъдат на парче. Защото в един момент може да се окаже наистина в много сериозна проблематика след 5 до 10 години, тъй като в IT сектора се забелязва точно това нещо. Една организация между 5 до 7 години е окей в тренда си на дадената, така да кажем, услуга, която дава и в един момент рязко казва това вече не е приоритет, не получаваме достатъчно пари или трябва да има много цената и трябва да има луди, които са готови да я платят и просто излизаме от пазари. В този момент тези, които сега са били абонати, увисват. Заради това, тъй като темите, които вдигаме като основни и важни за мониторинг на цялата община и всъщност дигитално управление на общината и умно управление на общината, смятам, че трябва да бъде с подход на така наречените self-hosted услуги, за което препоръчвам дори да се започне в Общински съвет една специална тематична група по темата, която да бъде за умно управление на града и да се започне също с едно заделяне на бюджет в бъдеще по темата, тъй като това е бъдещето. Не казвам, че хората са излишни, а че всъщност когато използват инструментите на технологиите, биха били много по-ефективни и биха спестили дори в бъдеще средства, в които да бъдат реинвестирани в по-добра инфраструктура и по-добър социален живот. Моето предложение в тази посока да се разсъждава, когато се вкарва такъв тип решения за управление на инфраструктурата и да благодаря, че всъщност знам, че вече някои теми, които сме вдигнали за умно управление на града, вече са прибавили стратегическа програма на разсъждение и мислене, така че може би добра идея да ни дадете идея, заложено ли нещо в момента в този бюджет във връзка с тези решения или по-скоро идеята в продължението на мандата това да се случи. Благодаря. Благодаря на господин Хрисков. Аз ще се върна обаче за темата за нашите деца, за хората с специални потребности. Истината е, че част от решенията, между другото, дойдоха от нашите деца. Имахме среща с представители на младежка организация, от доброволци, които сами ни дадоха решение, едно от решенията, как да интегрираме тези деца. Първата стъпка е
атракциони за тях, които ще бъдат интегрирани в проекта, който в момента е в държавен бюджет. Ще бъдат допълнени нещата, които са свързани с децата с специални потребности и то по начин, който те да бъдат интегрирано заложени. Относно темата за смарт град, още дори аз лично от няколко години се интересувам от подобни възможности и мислим в тази насока. Разбирам и конкретно идеята за self-costed варианти, тъй като наистина тенденцията в съвременния бизнес и тези услуги да бъдат делегирани и да бъдат на абонаментен принцип, но пък контрола може да бъде осъществяван от нас директно, именно като self-costed. Предстоят разговори с университети и научни институти, които биха били най-гъвкави в разработката на подобни решения. Това е наистина, подкрепям идеята да не се работи на парче и да имаме в края на мандата решение, което да обхваща няколко теми, като видеонаблюдение, като сигурност, като постигане на социалния ефект, касаещ възрастните хора, самотните възрастни хора и се надявам наистина да се поздравим с успех.